И отново още едно съобщение. На 14 май ще има сватба в село Саидол. Отново свират нашите колеги пижетата. На 14 май в село Саидол ще има сватба. Ще свират нашите колеги пижетата. И сега преминаваме към втора страница на съобщението. За Дучо от Чудомир, той поздравява топчовците с следващото изпълнение. Една по-различна песен, песента Милионерче. За всички милионерчета тази вечер. Айде, Манди, ти си. Айде, милионери, къде сте? така Сенкъра.
le le le